Every moment in this life is an opportunity. А, не, има ли нещо в превод? Да. Има, да. Every moment of this life is an opportunity. Всеки един момент от нашия живот е възможност. But it's not an opportunity of the opportunist. Но не е възможност за опортунистите, тези, които го използват от възможност. It is a time for love. Това е време за любов. It's time for love. Кандарвика made this nice song. Време е за любов. Кандарвика направи една такава много прекрасна песен. And this is not an opportunity. И това не е възможност. This is a necessity. Това е необходимост. It's time for love. It's need for love. Време за любов и е нужна любов. So we always remember our Beatles song, All You Need Is Love. Винаги се сещаме за песента на Beatles, всичко от което имаш нужда е любов. But this is such a rubber term. Ама това е такъв един много гумен термин. You can just bend it into any shape you want. Може да го разтягаш във всяка една форма, в която си поискаш. So it's time for prema. Време е за према. It's time for divine love. Време за божествена любов. Let's try to define love more clearly. Да, да се опитаме да дефинираме любовта по-ясно. That is a difficult thing to do. Това е доста трудна задача. It's also painful. Също болезнено. Because it makes us understand that many of our loves are not really loves. Защото ни кара да разберем, че много от нашите любови всъщност не са любови. I love you to wash my clothes. Обичам те, за да ми изпареш дрехите. Is that love? А любов ли е? I love you to cook for me. Обичам те, за да ми готвиш. I love this country. Обичам тази страна. Because it provides me with things. Защото ми доставя неща. Many times the term love is positioned wrongly. Много пъти термина любов е поставен на различни позиции. And you should say I me love. А може да кажеш аз мен обичам. And then you can understand what's on his mind. И тогава можеш да разбереш какво ти е в ума. Not only he loves himself. Не само човек обича самия себе си. But he thinks that everything should be oriented towards himself. Но мисли, че всичко останало би трябвало да е ориентирано към самия него. Self-centered love. Егоцентрична любов. Selfish love. Егоистична. Is that love? Това е любов ли е? No, you can also just call it selfishness. Не, може да го наречем егоизъм. But it's hidden in the word of love. Но е скрита в думата, в света на любовта. So in this way we get lost when we use the term love. И по този начин ние се загубваме, като използваме термина любов. Oh, I'm so loving. О, аз толкова много обичам, мога да давам. I love my kids. Обичам децата си. I love my wife. Обичам съпругата си. I love my country. Обичам страната си. I love the world. Обичам света. But still in the root of my attitude there is the mode of exploitation. Но все пак там някъде в корена на моето настроение се крие частица експлоатация. And what is the advancement? И къде, какъв е напредъка? It is called the mood of renunciation. Казва се модалността на отречението. Now look what that looks like. А вижте сега как изглежда това. People say renunciation, oh, so nice. Хората казват, о, отречение, това е толкова прекрасно. So, then I have to become indifferent. А тогава аз трябва да стана безразличен. I renounce my life. Аз се отричам от съпругата си. So I won't give any more money to her. И повече няма да й давам никакви пари. I renounce my children. Отказвам се от децата си. So I will not provide them with any education. Така че няма да им доставям никакво образование. I renounce my country. Отричам се от страната си. So I will not pay any taxes. Така че няма, спирам да плащам данъци. And I can go anywhere. И мога да ходя където си To... To encroach them area. Encroach them. Like when they
occupy a house. А когато те окупират една къща. Occupy just like. Просто отиваш и я завземаш просто така. That means when you take shelter. Това означава като приемаш подслон. Without giving shelter. Без да даваш подслон на когото и да било. You just demand, you extract energy. Просто ти изискваш и извличаш за себе си. You're not providing energy. Ти не даваш, не отдаваш енергия. I renounce intellectuality. Отричам се от интелектуалността. So I will not talk with anybody. Така че спирам да говоря с когото и да говоря. I'm becoming a recluse. Ставам затворен, отречен, отчелник. I renounce sexuality. Отричам се от сексуалността. Because I don't want to deal with anybody. Защото не искам да се занимавам с когото и да било. I renounce this world. Отричам се от този свят. By saying I don't want any service in this world. Като казвам, аз не искам никакво служене в този свят. In other words, renunciation is also perfectly utilized by the lazy bumps. В друг смисъл, отречението може да бъде в страхотна услуга на мразеливците. Like love is, the term love is used by the exploitationists. Така както термина любов е използван от експлоататорите. The term renunciation is used by the lazy bumps. По същия начин термина отречение се използва от мързеливците. And they very proudly announced, I renounced everything. И те много така гордо го обявяват. Аз се отричам от всичко. And they feel that there's some kind of advancement. И дори мислят, че постигат някакъв вид напредък по този начин. So neither the first nor the second is really attractive. И по този начин нито едното, нито другото е наистина привлекателно. If you look carefully what it means. Ако се гледаме по-внимателно какво точно означава това. You will not be very pleased. Няма да ви достави удоволствие. It's not very attractive. Не е съвсем привлекателно. It's not very helpful. Не води до помощ. That is what this material world is like. Ето така изглежда нашия материален свят. It is suffering between exploitation and renunciation. То е едно страдание от между отречението и експлоатацията. Neither is it one nor is it the other. Нито едното, нито и другото. So what is it? И какво всъщност тогава е? Югала Ямашасва. It is the place where there's misery and mistake. Това е мястото, където има нещастие на всяка стъпка. It is the Bhagavad Gita saying. Това е казва Бхагавад Гита. Everything is temporary here. Всичко тук е временно. And also always in contact with misery. И в същото време винаги в контакт с нещастието. Attachment is misery. Привързаността е нещастие. And renunciation of that kind is also misery. И отречението от този вид също е също води до нещастие. Or more than it is misery, it is miserable. И не е толкова, че самото то е нещастие, но е да прави нещастие. You say, I renounce the world. А казваме, отричам се от света. So I will not do anything for Mother Earth. Така че вече няма да полагам никакви грижи за майката. I don't care for the problems of Mother Earth. Те не ме грижа за проблемите на майката света. I don't care for the future. I don't care for the future generations. Не ме грижа за бъдещите поколения. I also renounce cleanliness. Искам да се обявя в за чистотата. А не от какво. I just throw my garbage out of the window. Ще си хвърлям боклука през прозореца. You may think that sounds crazy. Може би това ви звучи на лудничево. Many people do that. Но много хора го правят. Once I met a Czech yogi. Веднъж срещнах един чех. Чех йога. Well, I like him. He's a friend of mine. Харесвам го, той е мой приятел. An old man. Един възрастен. A doctor. Доктор. And he lived in the building next door. И той живееше в сградата отсреща. In Vrindavan. В Вриндаван. And I was chanting my rounds on the roof. И на покрива на нашата сграда аз си мантрувах. And he didn't see me. И той не ме виждаше. And then he put out the hand from his apartment. И подаде си ръката от апартамента. And emptied out his trash on the road. И си изпразни кофта за бутлук на пътя.
Jeanette said, "Hey, what you're doing?" Hey, come rice. He almost got a heart attack. So, the laziness, which we all have inside, we are not always that conscious. We have to work on this. So the signs of the Srimad Bhagavatam, it is the signs of divine dedication. Там може да се намерят знаци за божествено отдаване. And it renounces karma and jnana. И отречение на карма и гьяна, действие и знание. Анья виласита суньям гьяна кармади анавритам анукулиена кришна нушиланам бхакти уттама. The highest path of divine love. Най-висшата пътека на божествена любов. It rejects karmic progress. Отхвърля кармичния прогрес. Getting more. Да получаваш повече и повече. At any cost. На всяка една цена. It renounces dry knowledge. Отхвърляме сухото знание. And dry renunciation. И сухото отречение. It embraces totally focused dedication to the divine. Прегръща изцяло фокуса към отдаване на божественото. Divine dedication. Божествено отдаване. Let's analyze it. Нека малко да го анализираме. Very careful. Много внимателно. First exploitation means. Първо експлоатацията означава. I want to be happy. I want to be happy. Искам да съм щастлив. Искам да съм щастлив. At any cost. Всяка цена. I don't care how many people have to be sad so that I can be happy. Колко хора трябва да бъдат тъжни, за да мога да съм щастлив. The next one, he says, I want to be happy. I want to be happy. Следващия казва, искам да съм щастлив, искам да съм щастлив. By making others happy. Като правя и другите щастливи. It's quite different, no? Това е доста по-различен поглед. But both of them say, I want to be happy. I don't. I want to. Човека казват, аз искам да бъда щастлив. And what's the third consciousness? И кой е третият тип съзнание? Says, I want Krishna to be happy. Искам Кришна да бъда щастлив. I want Krishna to be happy in every moment and with everything I do. Кришна да бъде щастлив във всеки един момент с всяко едно нещо, което аз правя. Divine dedication. Това е божествено отдаване. Proper adjustment. Правилно нагласяне. Because everything needs adjustment. Защото всяко едно нещо има нужда от нагласяне. Because life means exploitation. Защото живота означава експлоатация. Of some kind. По някакъв начин. I'm exploiting the air. Аз експлоатирам въздуха. When I inhale, когато вдишам, it is one quality. Е по един начин. When I exhale, когато издишам, it's another quality. Той вече има други качества. So I extract it from the air. Така че взимам, извличам от въздуха някакъв. And I was benefited by the air. И се възползвам от въздуха. So even without thinking about it, I exploited the air. Дори без да мисля за това, аз експлоатирам въздуха. I exploit the water. Експлоатирам и водата. I need water. Аз имам нужда от вода. I exploit the earth. I need food. Експлоатирам земята, имам нужда от храна. So therefore, adjustment is necessary. Така че има нужда от правилно нагласяне. The word exploitation. Светското експлоатация. You have to see it in terms of the supreme proprietor. Трябва да се види от гледна точка на висшия контролер. Собственик. Father provides food for all the children. Бащата доставя храна за всичките си деца. You see, we need to understand that the very system of exploitation was created by God. Трябва да разберем, че самата система на експлоатацията е създадена от Бога. Because there's another name you can put to exploitation. Защото има и друго име, с което може да наречем експлоатацията.
That's very, very interesting. Interesting. The other word of exploitation. Другото име на експлоатацията. Is sacrifice. Е саможертва. Like a woman. Като жена. She allows herself to be exploited. Всяка жена позволява да бъде експлоатирана. By her husband. От своя съпруг. By taking care of him. От полагането на грижи за него. By her children. От децата си. They suck on her breast. Те изсмукват гърдите. They get her benefit of cooking and dressing and everything. Получават, те се възползват от нейното готвене, от това, че тя ги облича. And the woman is happy being exploited. И майката и жената е щастлива от това, че е експлоатирана. So in a way you could say. Така че по един начин ние може да твърдим. That exploitation, it is also meeting the willingness of being exploited. Че експлоатацията това означава да посрещнем желанието на другия да бъде експлоатиран. So there is a percentage of sacrifice. Там има 1% на жертва. So if God has given us this world. Ако Господ ни е дал този свят. He has made a sacrifice for us. Той е направил жертва за нас. He has provided us with a field of living. Той ни е предоставил място за живеене. In the Isha Upanishad this is explained. Това е обяснено в Иша Упанишад. Иша Васия Идам Савам Джаккин Шаджакан Джамджага Тена Так Тена Пунджитаха Магритаха Касия Свитана. That for every living beings there is a certain quota established. Че за всяко едно живо същество има установена определена квота. That quota is precise. Тази квота е точно определена. It's what you need. Това от което ти имаш нужда. But if you take what you don't need. Обаче ако вземеш това, което нямаш реално нужда. At the cost of suffering of others. За сметка на чуждото страдание. And without sacrifice to God. И без жертва към Бога. Then this becomes a big problem. Това се превръща в голям проблем. So one of the things one can do in life. Едно от нещата, които всеки може да направи в живота си. That is to be grateful. Е да бъде благодарен. It is called yagya. Нарича се yagya. Yagya by Vishnu. Life should be conducted by making sacrifice to Vishnu. Живота трябва да бъде ръководен от правенето на жертви към Вишну. Also making sacrifice for the appropriate offering of everything. Също трябва да се правят жертви към правилното предлагане на нещата. Example your food. Като например храната. Before you eat. Преди да нахраните. You offer it to Krishna. Първо предлагате на Кришна. And you speak your Gayatri. Казвате Гаятри. And you say thank you. И казвате благодаря. Or you sing a song. Или изпявате песен. You make an offering. Правите предлагане. To the Lord. Към Бога. Thank you, Lord, for all your kindness. Благодаря ти, Боже, за твоята милост. I am yours. You maintain me. Аз съм твой, ти ме поддържаш. Let me be to your sweet will. Нека бъда оставен на твоята сладка воля. Useful in your universal plan. Полезен в твоя вселенски план. Without you, I don't exist. Без теб аз не съществувам. And in you, I can grow properly. И в теб аз мога да раста правилно, да израствам правилно. Let my life be good for others. Нека животът ми бъде добър за другите. And may you be pleased with my endeavors. И бъди доволен с моите дела, усилия. Everything you gave to me. Всичко, което ти ми даваш. Is your kindness and your mercy. Е твоята милост и твоята добрина. Whatever I do not need. Това, от което не се нуждая. Let me share it with those who need it. Нека да го споделя с тези, които имат нужда от него. That
last part is very anti-capitalist. Тази последната част е доста антикапиталистична. Because capitalism is let me catch as much as possible and keep it far away from those who need it. Защото в капитализма казва нека взема колкото се може повече и да го държа далече от тези, които имат нужда от него. Even though I don't need it at all. Дори ако аз самия нямам никаква нужда от него. Even though I don't even use it. Дори въобще и да не го използвам. But но аз го притежавам. То е моя собственост. Имам документи за това. Такива неща. Доста глупаво. Но много разпространено. That's what this whole material conflict situation is all about. Това са така възникват много материални конфликти. The entire world's tension. Напрежението в целия свят. It's just about money. Е, става дума само за пари. Money plus ego. Мари, а пари плюс его. And people can renounce even the ego, but not the money. А хората могат да се откажат от егото си, но не от парите. They say money is sweeter than honey. Казват парите са по-сладки от меда. And they justify anything with doing it. И оправдават всичко с това правенето. So our situation in this way has to be understood very maturely. Така че ситуацията ни в тази нашата ситуация трябва да бъде разбрана с много голяма зрялост. On the larger field. В голям аспект. And also on the smaller field. И на малък контекст. We have to harmonize between everything. Трябва да се хармонизираме с всичко. We have to reach the balance. Трябва да постигнем баланса. Of how much you give and how much you get. На това колко даваш и колко взимаш. How much sacrifice you make. Колко жертва правиш. And how much sacrifice you accept. И колко жертва приемаш. To be made for you. Да бъде направена за самия теб. Therefore, the most safe criteria. Следователно, най-безопасният критерий. Is I want to please God with what I'm doing. Искам да доставя удоволствие на Бога с това, което правя. Everybody wants to be happy. Всички искат да бъдат щастливи. The one who says I want to please God. Но този, който казва искам да удовлетворя Бога. He will also agree. Той също ще се съгласи. I want to be happy. I want to be happy. I want to be happy. Искам да бъда щастлив. Искам да бъда щастлив. But I want to be happy in God's happiness. Но искам да бъда щастлив в Божието щастие. I don't want to be happy in separation from God. Не искам да бъда щастлив отделен от Бога. In separation from the other's needs. Отделен от чуждите нужди. I want to be happy in God. Искам да бъда щастлив в Бога. I want to be happy with God. И с Него. I want to be happy making everybody happy, even if that means my own unhappiness. Искам да бъда щастлив, правейки другите щастливи, дори това да означава, че аз ще бъда нещастен. Imagine this. Представете ли си това? Who's ready to accept unhappiness for the happiness of others? Кой е готов да приеме нещастие за себе си и за сметка на щастието на другите? So every mother does. Всяка една майка го прави. Every true father does. Всеки един истински баща го прави. Every true friend does. Всеки един верен приятел го прави. A friend in need is a friend indeed. Приятел в нужда се познава. And a friend without need. А приятел без нужда is a friend indeed. Е истински приятел. You see, our life. Виждате ли нашия живот? It all depends on divine grace. Изцяло зависим от божествената милост. If we are not devotional. И ако ние не сме отдадени. If we are not grateful. Ако не сме благодарни. Then we are very sick. Се разболяваме, много се разболяваме. This is the greatest disease we can have. Това е най-голямата болест, която може да ни сполети. To think that everything turns around us. Да си мислим, че всичко се върти около нас. And we owe nothing to nobody. И ние на никого нищо не дължим. When it's exactly the opposite. Когато е точно обратното. Without divine grace, nobody would live even one second more. Без божествената милост, никой няма да живее дори една секунда повече. You know how you are alive? Знаете ли как всъщност вие сте живи? Because God is caring. Защото Господ ви носи. You think you're walking. Вие си мислите, че вървите. Не е вярно. He's caring. Той ви носи. Like sometimes the mother said.
Oh my God, my children, when they go in the forest. О, Боже, децата ми отиват в гората. They can die 5,000 times in one day. О, могат да умрат по 5,000 начина в един същи ден. All the crazy, dangerous things they do. Има толкова много опасни неща, които те правят. Mother would have a heart attack every moment. Майката ще получи сърдечен удар във всеки един момент. But in the end of the day, they come home. Но накрая на деня децата се прибират вкъщи. At least my child would be like this. Поне моите дете вещи. Mother, fortunately, didn't see what we were doing. За щастие, мама не разбра какво правихме. But it's because each and everyone is being carried by God. И това е само защото всеки един от нас е носен от Бога. It is true. Вярно е. And one time there was a story. Имаше веднъж една такава история. A person was dreaming of God. Един човек сънувал Господа. And God was always in his company. И Господ винаги е бил в неговата компания. Even though he could not see. Дори когато не е могъл да бъде забелязан. But he felt. Но човека е усещал присъствието му. And in the dream. И в съня. He could see the footsteps of God next to his. Можел да види отпечатъците от стъпките на Бога до своите. And then a big problem happened. И тогава изведнъж се случи много голям проблем. Живота на човека станал много труден. And again he was dreaming. И отново сънувал сънищата си. And the other pair of foot had disappeared. И другият чифт стъпки отпечатъци по земята изчезнал. And he thought, now am I alone. И тогава човека си помислил, аз сега съм сам. I'm lost. Изгубих се. My guardian has abandoned me. Мой пазител ме изостави. So later. И по-късно. He had a dream of God. Той отново сънувал Бога. And he asked. И го попитал. My Lord. Господин. Why did you abandon me when I was in so much trouble? Защо ме изостави, когато имах толкова много неприятности? And Lord said, why? Господ казал, но защо? Because I could not see your foot next to me. Защото не можех да открия стъпките ти до моите. Oh, the Lord said. Oh, каза Господа. This is because the thing was so difficult. А това е защото всичко беше толкова трудно. I had to carry you. Аз трябваше да те нося. So, it's not fictional description. Това не е измишлено. God is actually carrying us. Бога всъщност наистина ни носи. He's not challenging our volatile capacity. Той не предизвиква нашия капацитет на волята. He's carrying us by his gravity. Той ни поддържа, той ни носи през гравитацията си. By gravity, he's always having us in his embrace. Чрез гравитацията той винаги ни държи в прегръдката си. Tied to the earth. Завързани за земята. So we don't fly off into space. Така че да не излетим в космоса. Close to the sun, so that we don't freeze. Близо до слънцето, така че да не замръзнем. With half of the day bright sunlight and the other half the night. С половината част на деня слънчев и прекрасен и другата половина през нощ. And with the moon circulating to give us good food. И с луната, която отново кръжава нас, за да ни достави добра храна. So that we can celebrate every month. Така че ние всеки месец да имаме възможност да празнуваме. A full moon and a new moon. Пълна луна, пълнолуние и новолуние. What an amazing way of carrying us. А какъв прекрасен начин да ни носи. And in your heart. И в сърцето си. He's also carrying your heart. Той също носи вашето сърце. What are you doing, little nonsense? Какво правиш, малък глупчо? Why don't you just come to me? Защо просто не дойдеш при мен? You're such a big ego story. Ама толкова голяма его история. You think you're an artist? Мислиш, че си артист? You think you're an agriculturist? Мислиш, че си земеделец? You think you are some intellectual? А мислиш, че си някакъв там интелектуалец?
Come on, you have a peanut brain. I the famous postage mod. You know nothing about everything I'm doing. Be humble. And thankful. And compassionate. I am the one who is giving sustenance of everyone. And I've done that with you. You know how long? Impossible to understand. And I will be with you. But when will you turn to me? When will you make me the criteria of happiness? Those who say, I want to be happy by making others happy. They are positioning themselves as the highest. I make sacrifice for the happiness of others. This is my happiness. What an arrogance. He it sounded like he was the best of all. Now we understand he's still arrogant. И сега разбираме, че той все още е арогантен. Because it's not true to begin with. Защото не е вярно като начало. Nobody of us can provide air to the other. Никой от нас не може да достави въздух на другите. Nobody can provide anything really. Никой не може всъщност нищо да даде. The provider is above. А снабдителя е отгоре. And the provider is within. И снабдителя е отвътре. The provider is around us. Той е около нас. And aware of every molecule which moves. And you, my friend, just like me, I'm not smashing you. We simply do not know anything. But we have a great capacity. We can put satellites in the sky. Може да сложим сателити в небето. We can analyze geology. Може да анализираме геологията. Climate change. А климатичните промени. We can measure how much ice is breaking in the Arctic. Може да изчислим точно колко лед се топи в момента в Арктика. We can calculate how much milli degrees the climate is climbing every year. Може да изчислим точно с колко милиградуси климата се повишава всяка година температурата. We can find a little bone like this. Може да намерим една малка кост като толкова голяма. And then we can construct a dinosaur skeleton from it. И може да конструираме цял скелет на динозавър. We can do so many things. Може да правим толкова много неща. We can even create airplanes. Дори може да направим самолет. Which imitate mosquitoes. Който имитира комари. Well, they don't fly as good as mosquitoes. Не летят толкова добре, колкото комари. But they imitate. Но ги имитират. Like the mosquito can easily go off, any direction. Веднага може да се мръдне във всяка една посока. So they had to create an airplane which can also take off like this. Трябваше да бъде създаден самолет, който също така се движи. And they managed it. И се справиха. Pretty amazing, no? Доста добре. What a technology. Каква технология. To bring an airplane. To fly off and land again. Да накараш един самолет да излети и да кацне вертикално. You must have a technology idea which is like wow, of a трябва да имаш технологична идея, която е wow. Engineering genius. Инженерен гений. And still you don't know anything. Но въпреки това не знаеш нищо. This is our problem today. Това е проблема ни днес. We are so proud of our civilization which is destroying our planet. Толкова сме горди от нашата цивилизация, която унищожава планетата ни. Now we all have a camera, but no more memory. Сега всички имаме камера, но обаче никаква памет. Too many images. Твърде много картинки. Thank you. Yes, this is what we should have done. It is also.
So the question of exploitation, renunciation and divine dedication. Така че въпросът за отречението, отдаването и божественото приемане. That should be a university subject. Това трябва да е тема за университет. All the other subjects they have in university, they are not that important. Всички други предмети, които са в университета, не са чак толкова важни. But then we have to accept the natural law. Но тогава трябва да приемем естествените закони. What is that natural law? Какъв е този естествен закон? What is sustaining all of us? Какво поддържа всички нас? If we can answer that, ако може да отговорим на това, then we can also. Тогава ние също така можем. Have a positive engagement of our own. Да имаме позитивен ангажимент наш собствен. And you need a devotee for that. И имате нужда от предано отдаден за това. Шрила Прабхупада taught us. Шрила Прабхупада ни учеше. How to dedicate things to God. Как да отдаваме нещата на Бога. From every point of view. От всяка една гледна точка. The food point of view. От гледна точка на храненето. Property point of view. От гледна точка на собствеността. Money point of view. От парична гледна точка. Family point of view. От перспектива на семейство. Intoxication point of view. От гледна точка на интоксикацията. Medicine point of view. Или от лечебна. Artistic point of view. От артистична гледна точка. From every angle he gave us. От всеки един ъгъл той ни даваше. What we can be for Krishna. Даваше ни идеи за това какво може да направим за Кришна. How we can make our life perfect. Как може да направим живота си съвършен? How to offer the sacrifice of love? Как да предложим жертвата на любовта? What is prema? Какво е према? This answer to that is given by Rupa Goswami. Отговорът за това е даден от Рупа Госвами. It is called Bhakti Rasamrita Sindhu. Казва се Бхакти Расамрита Синдху. You really want to know what is love? Ако наистина искате да разберете какво е любовта, you better read that book. По-добре прочетете тази книга. It's a very advanced study on love and loving emotions. Това е един много напреднал труд за любовта и нейните емоции. Thank you very much for coming here. Много ви благодаря, че дойдохте тук. This morning. Тази сутрин. And many of us, I think, are going out with us today. И много от вас може би ще дойдат днес с нас. For some nature meditation. За една медитация в природата. Уида терапия. Уида терапия семинар. Welcome, Gopal Tapanishad. Добре дошъл, Gopal Tapanishad. Our Bulgarian ambassador in Germany. Нашият български посланник в Германия. And now soon in South America. Скоро в Южна Америка. Because he's going on a big tour. Защото тръгва на дълго пътешествие с мен. To the world. To the world of adventure. Krishna in the mountains of the Andes. Приключението на Кришна в Андите. But we can also have that adventure in other places. Но може да имате такива приключения на други места. The Lila Mountains, Rodopi Mountains, what beautiful places for Krishna. Какви прекрасни места за Кришна. Let's see what Krishna's plan. Я да видим какъв е планът на Кришна. Okay, now we will take a little kushala. Сега ще закусим малко, тръгваме. But? No. If you have a question, ако имате въпроси, speak it now. Ги кажете сега. Духовният пазар, така наречени в кавички. Индеспиричал, индеспиричал, спиричал. Двойките, страх и чувство за вина. Които или мотивират погрешно, или дезориентират. Мотивират. Мотивират.
И всичко това в името на религията и Бога. Yes, I agree. Да, съгласен съм. In the name of religion and God, you can get anything. В името на Бога и на религията може всичко да ви се бъде представено. Even human sacrifice. Дори човешки жертви, жертвени приношения. And anything else you want. И всичко друго, което си. Worshipping money, worshipping devils. Да обожавате парите, да обожавате дяволи. Like there was one group in South America. В Южна Америка веднъж имаше една група. It used to say that you have to chant the mantra E A O. Която казваше, че трябва да мантрувате мантрата E A O. E A O. E A O. So they would have the people sit down E A O. And you know what the purpose was? И знаете ли каква беше целта на това? The devil, the name of the devil in Latin. Името на дявола на латински. Is diabolo. Е диаволо. That it means devil. So he said by this mantra. И казвайки тази мантра. You can take out the positive energy from the devil. Можеш да вземеш позитивната енергия от дявола. And people say, oh, that's a good idea. So they had thousands of people chanting Iao, Iao. To just prove your example. Само да ти потвърдя пример. Another one I know, I won't mention names here. Имам и друг пример, няма да споменавам имена. In Brazil I saw. В Бразилия го наблюдавах. They would look at the candle. Те гледаха, наблюдаваха свещ. And their meditation was? И тяхната медитация беше? I am perfect. I am. Аз съм съвършен. Аз съм съвършен. Аз съм съвършен. If you say that long enough, maybe you believe. Ако го кажете достатъчно много пъти, ще започнете да му вярвате. But what about your conditional existence? Що се отнася до вашето обусловено съществуване? What about purifying yourself? Какво става за вашето прочистване на самия себе си? Пречистване на самия себе си. What about being thankful? Какво става да бъдеш благодарен? You can say, I am perfectly foolish. Може да кажете, аз съм съвършено глупа. I am perfectly maintained. Аз съм съвършено поддържан. And I am perfectly ungrateful. И съм съвършено неблагодарен. Then that I would accept. Е, това бих приел. But to say, I am perfect, this is such a silly thing. Но да кажете, аз съм съвършен, това е толкова глупаво нещо. Even though you may say okay. Дори може да кажете добре. Everything God has made has its perfect. Всичко, което Бог е направил, е съвършено. Proportion and purpose. Пропорцията и целта. But we also think that we are perfectly deviated from that purpose. Но ние сме перфектно отдалечени от тази цел. So we should change our meditation to chanting Hare Krishna. Така че трябва да сменим медитацията си с мантруване на Хари Кришна. That is the most recommendable mantra. Това е най-силно препоръчваната мантра. Oh my Lord, please, Господи, направи ме инструмент за Твоята. So we have to get ready so our day schedule will work. Back to Chin and thank you very much.